Дори не разбрах кога спрях да се чувствам виновна. Това бяха думите на моя клиентка, които никога няма да забравя. Защото в момента, в който ги чух, осъзнах, че изключително много хора живеят с чувство за вина, което дори не осъзнават. Аз съм Симона и съм хипнотерапевт и терапевт, който ти помага да си чувстваш всичките чувства. И днес ще си говорим за хроничното чувство за вина. Вината е тиха. Понякога е като фон. Понякога е като тежест в гърдите. Едно усещане, че всичко винаги зависи от теб. Че ако спреш и си починеш, света ще се срути под краката ти. Че ако ти не си перфектен, ще бъдеш наказан. Не знаеш от кого и как, но знаеш, че ще бъде жестоко. Изключително много хора живеят с това хронично вредно усещане, без дори да подозират, че причината за бърнаута, тревожността, перфекционизма им, чувството им за отговорност пред другите, угаждането е всъщност хроничната вина. Ужасното е, че когато се чувстваш така, наистина не можеш да се наслаждаваш на живота. Какво се случи с моята клиентка? В рамките на почти година редовна терапия, тя не просто разбра своето чувство за вина, но и започна малко по малко да отстоява свободата си. Започна да разбира къде са нейните граници и да ги поставя. Започна да получава обратна връзка от любимите си хора и света, която наистина я шокира. А именно, че когато си позволява да е себе си и когато си дава правото да бъде добре, всъщност никой не я наказва и никой не й се сърди. Ако и ти си като моята клиентка, но нямаш една година за терапия, ще ти дам основите на всичко, което свършихме с нея в рамките на 2 часа и половина. Очаквам те този петък, 12 декември от 7:30 вечерта на мастер-класа Mind Master отвъд чувството на вина. За да запазиш своето място, пиши ми Mind Master и ще ти пратя линк за регистрация.